Тази вечер на официална церемония в Софийската опера и балет Сдружение България Сити връчи годишните си награди в памет на професор доктор Тончо Жечев. Наградените получиха почетни статуетки за приноса си в развитието на българското общество. Тази година наградите бяха разпределени в 12 категории за култура, наука, изкуство и опазване на българското. Сред отличилите се бяха режисьорът Димитър Митовски, оперният певец Калуди Калудев, академик Денчо Павлов. Специалната награда за благотворителна дейност България Сити бе връчена на господин Цветан Василев и дружеството, подкрепящо редица благотворителни инициативи. Бих искала да изкажа сърдечни благодарности от името на господин Цветан Василев. Пожелаваме много успех на Сдружение България Сити. Сред останалите наградени, отличени в развитието на спорта, науката и журналистиката, са негово превъзходителство германският посланник Матиас Хиопфнер, боксьорът Кубрат Пулев, професор Иван Илчев, журналистът Петко Бочаров. Церемонията завърши с изненадващо трио изпълнение на оперният певец Калуди Калудев, в което се включиха битбокс изпълнителката Печенката и хип-хоп изпълнителя Бобо.